Как преминава една болен процедура? Винаги започваме с снемане на анамнезата. Чрез нея се запознаваме с вашата медицинска история и конкретните проблеми, за които искате да ви помогнем. След това започва процедурата. Техниката може да се извършва директно върху кожата или върху тънки дрехи, като терапевтът прави конкретни движения на определени места от тялото с конкретен натиск. Те изпращат импулс през нервната система, който достига до мозъка и провокира оздравителният процес. Между всяка серия от движения се прави задължителна терапевтична пауза от поне 2 минути. Както вече знаете от едно от предходните ни видеа, по време на паузата се дава време на тялото да обработи информацията, подадена от терапевта. Процедурата завършва с даване на допълнителни насоки към пациента и при нужда назначаването на упражнения, които да допълнят ефекта от процедурата. Хубаво е по време на лечение с болен терапия пациентът да бъде хидратиран и да има активно движение в свободното време.